Добро утро на всички. Навънка все още е тъмно, но за нас вече работния ден е почнал. Часът е 6 минус 10 и ние пътуваме към следващия ни обект и ще разберете скоро къде се намира той. На страхотно живописно място, известен с неговата духова музика. Здравейте от Аспирации Про. Днеска сме в град Берковица. Много хубаво китно градче, на центъра сме. Повикан е един наш клиент. Това е неговото заведение. Имаме разрешението да го снимаме. Ето е аспирацията. Около 10 метра. Центробежен вентилатор около 35 кг е. И ще се чисти отдолу нагоре, тъй като достъпът до таванът ще е много затруднен. Ще се отваря центробежният двигател, ще падне на земята, ще се види в какво състояние и ще се чисти отдолу нагоре и отвънка навътре. Ще ви показваме как стоят нещата, колко е замърсена и всичко. Здравейте отново. Понеже имаме от клиента разрешение да снимаме заведението без проблеми, аз лично държа също това нещо да се снима, искам само да ви покажа аспирацията колко е чиста. Тази аспирация е на една година интензивност на работа, но клиента държи да се обслужи. Само вижте за какво стана въпрос, как се поддържат филтрите. Филтрите са в перфектно състояние. Ето и другия въздуховод, който е. Двата аспиратора се съединяват ето тук отгоре. И сега ще започваме да ги третираме. Сега ще ви покажа и отвънка за какво стана въпрос. Ето, вече сме го отворили. Ето го центробежния вентилатор. Това са лопатките. Ето, вече сме отворили аспирацията. И след малко ще ви покажем колко е мръсна вътре. Почти няма кой знае какво замърсяване и затова държа да я показвам, защото такива хора, като сегашния собственик, са хора за пример. Ето виждате, нещата се случват вече, защото е в течно състояние ревизията. Започва вече да става прозрачно. Вече започнахме да я обработваме, направили сме клипове как е отвътре. Тук всичко е обезопасено. Няма как да проникне по никакъв начин. Подложили сме кофи. Има тук съдове, които да показват на клапите по никакъв начин да не се получава някъде да капи по земята, защото тук имаме и контакти, нали? В повечето заведения нещата са такива. Ще ви покажем и крайния резултат, защото все още чистиме само половината, но просто искаме да ви покажем, че е в течно състояние. На практика, знаете една мазнина колко е гъста, а тук виждате, ето, тук върви в течно състояние. После естествено ще направим и снимки, за да видите как се случват.
как са станали нещата, как са се случили. Ще се опитаме подробно да показваме. Добър вечер на всички. Днешната аспирация мина добре, клиентът е доволен. Навънка е минус 7 градуса някъде, вече е 11 часа. Малко е късничко, понякога е така. Но и ние сме доволни от нашата работа и щом клиентът е доволен, значи всичко е наред. Лека вечер и очаквайте новите ни обекти.